Здравейте, аз съм Цвети, завършила съм Национална художествена академия в специалност мода и сега имам малко ателие в центъра на София, където се изработват дизайнерски дрехи и аксесуари по поръчка. Модата ми е страст от много маничка още на 4 годишна възраст можех да кроя панталон. Седях до шевната машина на майка ми и гледах какво тя прави и го пресъздавах върху дрехите на куклите. Материите, които използвам най-често са естествени материи, защото са хипоалергенни, особено когато става въпрос за малки дечица, дали ще е за аксесуари за коса дори или за дрежки. Като цветове предпочитам свежи цветове, десени на цветя, на плодове, всичко, което е приятно и свежо. Шия за всякакви възрасти, от една годинка за големи дами. Дизайнерският процес е дълъг процес. Започва първо с проучване, след това скициране на конкретната идея, която е по задачата, подбиране на правилните материали и кроене и вече ушиване на самата дреха. Независимо колко е трудно всяко едно начало, трябва човек постоянно да се опитва да надгражда в уменията си, в способностите си, в знанията си и да продължава напред да се развива. Благодаря ви, че останахте с мен в един мой работен ден. Ще се радвам да ме намерите в Facebook и Instagram и до скоро!